Влизайки в това място на сила, пазете тишина. И не забравяйте, че има един бор, който винаги ви казва: здравей, здравей, мил. Толкова години и всеки път, като минавам, той си зацепва за главата ми. Поздравете го и го пригърнете. Здравей, мил. Тук има няколко основни възлови точки. Едното е звездата, за която ви говоря. 5 лъча, за което ви говоря, на звездата. И тук имаме един бор, по-скоро една ела, и имаме вода. Майка ми ме доведе на това място, преди да си спомням собственото си име, преди да знам какво е духовен учител или геомантия. За мен Изгрев беше парк, дървета, вода и една жена, която говори с борове. Едва по-късно разбрах, че това място е едно от най-силните вибрационни точки на територията на София и че гробът, около който си играех като дете, е на човек, когото целият свят нарича учител. Квантови подход към неговото пътешествие на планета Земя. Дънов не е просто учител, той е проводник на чистота. Не идва да създава религия, идва да активира код в човека. Код е прост, но дълбок. Любовта като реална енергия, не като чувство. Любовта като сила, която помага. А защо точно избрал България да се роди? България не е случайна точка. Тя е възел на енергийната Земя. Възел в енергийната решетка на планета Земя. София е кръстопът на линията. Зона на пресичане между изтока и запад. Това, което днес наричаме гробът на Дънов, квартал Изгрев, преди 80 години не беше парк, а беше розова градина. В центъра на цяло селище. Лагерът на Бялото братство. Основан от самия Дънов през 20-те години. Когато Дънов умира през 1944 година, го погребват точно тук, в Розовата градина, в топографския център на собствената му общност. През 50-те години съветската власт изгонва последните жители на лагера и построява руското посолство върху земята им. Бараките изчезват, Розовата градина изчезва. Остава само гробът, като остров. Намираме се на специално място в София, място на сила, градинката на Дънов. Тази градина се намира в квартала Изгрев и тук се намира негови гроб. Самото място е разположение кръгло и като човек, който се занимава с геомантия, искам да покажа на вас мястото, което заземява, което успокоява. Това място е направено последен начин. Кръг с 5 лъча. На всеки лъч имате пейка и на финален лъч имате вода. Обиколите място в кръг 7 пъти и използвайте всеки лъч за едно желание. Първата пейка започва се отдясно. Първи лъч, първа пейка. Имате 3 пейки. Втори лъч. Имате 3 пейки. Трети лъч имате 3 пейки. Четвърти лъч, пети лъч се приключвате с вода, измивате очи, затвърдявате вашето желание и идвате към гроба, заставате. Заставате централно, благодарите го и произнасяте вашето желание. На самата плоча са изписани 5 думи. Олга ги нарича мантра. Думички, които написани на гроба на Дънов, спасиха ми живота в много тежки период, когато ми трябвала подкрепа. Любов, истина, добродетел, правда и мъдрост.
Това са 5 фрази, 5 думички, които дават невероятна вибрация. Четете ги на глас като мантра. Когато бях в Брочище, появи се на едно специално място, до мене се появи Дънов и ми разказа за това как се прираждат духовни учители. Каква много висока плазмена чистота излъчват те и на каква вибрация работят те. Дънов не е сам. На по-малко от 3 км от неговия гроб, в центъра на София, има още един духовен учител. Погребан е в крипта по златните куполи на Руската църква. Светът го нарича Свети Серафим Софийски. И това е място на сила, който посреща ни с бой на камбаните. С дъжд, с слънце и с невероятна дъга. Правете винаги, като усетите така, хващате се слънчице и го слагате в третото око. Говориме за място на сила, а когато говориме за място на сила, винаги трябва да има ритуал. И затова Руската църква трябва да я обиколим по часовникова стрелка няколко пъти, може и 7, и да се огледате дървета, които си стоят вечните, да си усетите самото място, преди да влезете в крипта при Отец Серафим. Когато ходите, помолете се, поговорете с място. Влизаме в крипта, едно от най-свещените места в София, крипта, която има гроба на Светия Отец Серафим. Крипта се намира от лявата страна на църквата и в нея трябва да се влезеш по едни стълбички надолу. Намираме се в крипта и пишеме бележка на маса, има лищчета, химикал. Ти може да запишеш желанието, което след това слагаш вътре в криптата. И можеш да се помолиш на гроба на Отец Серафим. Като се наведнеш, се целуваш гроба и да си пожелаеш. Всичко се сбъдва, който пишеме тук. Всичко. Дънов, Отец Серафим, това са двама невероятни бели магьосника, които се прираждат в различни епохи, но служат на едно. Служат, за да се развиват светлината, която ние с вас носиме. И това е едни от най-силните места на територия на София, което ние днес ще посетиме. Замерено с радиостезисти, това е уникална вибрационна точка. Това е енергиен възел и портал, който дава отражение не само за България, но и за цялата планета, защото чистота на вибрации на мястото на гроба на Дънов толкова силно, че е забележима от спутника. Забележима от космоса, от спутника, когато снимат, НАСА снима излъчватели на територия на планета Земя. Това е една от чакрате на планета Земя, гроба на Дънов, там, гдето погребан наш бял, велик учител, наш български духовен учител. Да осъзнаете защо думички са подредени по този начин. Вяра, надежда и любов. Не обратно, надежда, вяра и любов, а винаги звучи така. Вяра, надежда и любов. Защото трябва да вярваш винаги безусловно. Защото трябва да се надяваш се за това, че винаги ще има по-добри времена. А любов е безусловно чувство, което живее вътре в тебе. Той не живее навънка и не зависи от никой друг. Той живее вътре в теб и ти трябва безусловно да обичаш и да светиш, да можеш да бъдеш забелязан от висшите сили и богопомазан. Този, който обича силно всичко, безусловно, той свети като антенка по определен начин и дава много силна енергия не само на себе си, не само на рода си, а на цялата страна. Има нещо, което Олга ми каза, когато минаваме от тук. Едно и също всеки път. Че местата помнят, че земята не забравя кой е стоял на нея и че двама бели магьосници, погребани на 3 км един от друг в София, продължават да светят.
И след 80 години, и след 800. Знам, че когато минавам през този парк, винаги поздравявам Бора.